Здравейте, скъпи приятели, с вашите въпроси и темите, които ви вълнуват. Владислав Митков се интересува от това как се пренасят болидите и екипите от състезание за състезание, защото от Джеда трябваше да се отиде в Австралия. Сега се намираме в Имола, в Италия, след това Майами. Наистина, транспортът е много сложен и в огромна степен е едно от доста скъпите пера във Формула 1 в момента. Даже не случайно Кристиан Хорнер говори за това, че бюджетният таван трябва да се увеличи, защото разходите в тази сфера на работа са се увеличили многократно. По принцип, самите автомобили, самото оборудване на екипите се пренаси от ФОМ. Т.е. екипите доставят оборудването си на отделни точки, примерно в Италия, Ферари, тук намиращите се съвсем близо, Алфа Таури, закарват оборудването си в Милано, там пристига и от Хинвио оборудването на Заубер. Английските отбори, разбира се, го транспортират до британски летища, а там са специални карго самолети, в които всеки екип има своите контейнери и своя лимит. Приблизително мисля, че беше около 20 тона оборудване, които се пренасят до следващото състезание за сметка на ФОМ, т.е. за сметка на компанията, която притежава търговските права. Отборите могат да пренесат някакво допълнително оборудване с частни самолети или както те решат. И това също е така доста сложна задача в момента, както и разпределението на пътуването на самия екип. Начина, по който те ще спят в хотелите, кога ще пристигнат дадени механици, кога ще си тръгнат други, колко броя, какви инженери и така нататък и така нататък. Това са много сложни логистични задачи, които се решават от цели отдели в отделните екипи, за които обикновено се грижат наистина доста подготвени експерти, които да разпределят тези матрици, кой къде да отиде, какво оборудване, колко ще тежи, какви разходи трябва да бъдат направени в тази посока. Сложно е, но пак казвам, от много години Бърни Еклстън на времето още уреди този общ транспорт на отборите и всеки знае, че основните детайли трябва да бъдат транспортирани по определен начин. Всеки има разположение, примерно, 3 кокпита, защото има 2 автомобила, резервен кокпит, не резервен автомобил, но те реално имат детайли за това да сгубят една резервна кола, ако това се налага. Всичко това е част от една наистина много сложна логистична задача, която всеки един от отборите трябва да реши. Пътуването в Европа вече е съвсем лесно с камионите на отборите, но все пак и това трябва да се калкулира, да се изчисли, да се прецени по какъв начин ще бъде прехвърлено част от оборудването. Част от оборудването за тези далечни състезания се пренася между другото и с кораби, примерно обзавеждането на боксовете, гумите често пъти се транспортират много напред във времето. Затова и на времето Пирели искаха, когато отборите избираха типовете гуми, броя гуми, които да имат от даден модел, да заявят това много напред във времето, защото с кораб се изпращаше на другия край на света продукцията, за да бъде оборудван след това отбора по време на самото състезание. Често пъти сега в модерния свят, след всичко това, което стана в последните 2 години, тези сложни пътувания създават проблеми, но мисля, че постепенно и това се изчиства. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.